Аз съм Рамбо. Сега отивам в България. Имам сметки за уреждане с българските депутати. Те съсипаха държавата. Да живее България! Аз съм Иван Кирков, аз съм от България и съм много добър. Но сакам да станам още по-добър. Затова го учам македонския, защото е много добър език. Ама гледах един филм и гледах като дойде чужденец в Америка, като не го говори добре езика, сите казват: "Oh, he's so cute, I'll fuck him." И не сакам да го говорам твърде добре езика, сакам малце да го говорам, да кажат: "Oh, he's so cute." И съм добър съм, ама сакам да станам още по-добър. И гледам в Google как мога да станам по-добър. И в Google винаги все едно излиза отгоре. Ако сакаш да станеш по-добър, да си добър пред публиката, трябва си ги замисляш сите голи. Сите голи. И аз сакам да... И си възамислям сите голи, ама не сакам сите голи да си възамислям. Она си я замислям одма гола. Не. Ама тебе не. Тебе само с гола глава. Колеги, де са тук, цял ден ги гледам голи. Не желавам да ги гледам повече. И си мислям, това не е добра идея. Не чувствам да съм по-добър, като си възамислям голи. Затова си викам, то е сигурно както в сексът. Защото аз в сексът бех много лош, много слаб. Въобще не бех добър в секса. И затова американците казват practice makes perfect. Тренировка, мой май. И аз затова нон-стоп секс. Заболяваме газот, но... Но не спирам. Заболяваме газът, но не спирам, защото американци казват no pain, no gain. Да. И сега, като съм у Македония, се сещам, кога бях мал, пак бех у Македония и си спомням, аз кога бях малък, бех много глуп, ама саках да стана момент и гледах много National Geographic гледах, защото няма как да стана момент ако не гледам National Geographic. И гледах много National Geographic, ама са много глупи емисиите и пусках порно от другия телевизор. И гледах нон-стоп National Geographic и аз си спомням, гледах една емисия за паяците и аз научих страшно много за паяците. Аз научих за паяците, че имат 8 очи, а са скоро слепи. Имат 8 очи, а са скоро слепи. Даже не всички имат 8 очи. Даже не всички са скоро слепи, защото има много видове паяци. Има 10, 20, 30 хиляди паяци, не знам колко. Гледах и другия телевизор, се разсейвах малко и се успокоях.
Дека ме много ядосват слепи паяци да гледам и трябва да се успокоя. И си викам. И много научих за паяците. А преди това въобще нищо не знаех за паяците. Преди това седе знаех за паяците беше дека ако ме басне един паяк, ставам супер бърз, пускам паяжини наляво надесно и почвам да се лепим насекъде. Това само знаех за паяците. И аз кога бех мал, се съм сакал да станам като Спайдермен. Като човекът паяк. И кога бях 6-7 отделение некъде, почти успех. Почти станах като човекът паяк. Защото аз саках да станам бърз като Спайдермен, да пускам паяжини да пущам паяжини като Спайдермен, да лепам като Спайдермен. И 6-7 отделение аз станах супер бърз с дясната ръка. Супер паяжини навсякъде. У нас в София не съм живял 10 години, още лепи. И си мислям, аз съм успял, бе. Аз съм също Спайдермен. Само един недостатък имах. Един недостатък. Спайдермен, ако му излезе един крадец тука, Спайдермен сам пляс, една пажина направо в очите и край, крадецът е обезвреден. Крадецът е безопасен. Аз ако съм пред мене, ако дойде един крадец, защото аз супер паяжене ще му пусна в очите, но имам един недостатък. Трябва първо 5 минути да приготвя. И си мислям, добре, с какви суперсили, каква суперсила имам? Суперсила да разказвам добри вицове. Ако излезе един крадец пред мене, ще му кажа, чакай 5 минути един виц да ти кажа, бля, скочите! Ако мислите, че не съм добър, вижте пак. Добър съм. Сакам да си имам женска. И аз съм имал една женска. Имал съм барем 2-3 женски, ама една женска, една девойка имах. И с нея правихме, се сексахме еднъж. Барем 3-4 пъти сме се сексали, ама еднъж се спомням, еднъж се сексахме. И тя ми казва, сексът с тебе е приказен и вълшебен. Както с бившият ми. Ми стана гадно. Засрамих се. Обаче тя беше средна, тя беше пристойна девойка. И ме вижда, че съм се засрамил. Вижда, че съм се засрамил. Вика, не бе, аз съвсем друго исках да кажа. Исках да кажа, че твоят е супер, защото неговият с 3 раци не можеш да го фанеш. А твоят е перфектен, една шепичка. И аз се засрамних много се засрамних. Стана ми гадно. А тя е пристойна.
Тя е пристойна девойка и ме вижда, че се засрамя. Иска да оправи работата, иска да справи работата. И да среди работата. Защото е пристойна девойка и сака да я среди работата. И ми вика, не бе, човек, съвсем друго саках да ти кажам. Саках да ти кажам, че сексът со тебе наистина е вълшебен. Дека со бившият правиме 20 минути секс, 3 дена не мога да одам. А со тебе правиме 3 сата, все едно нищо не е било. И аз се разплаках. И тя ме вижда, че и сака да среди работата. Сака да среди работата. И ми казва, което си е вистина, вистина си. Че ти е мати. Но с всичките негативни страни винаги има и позитивни страни. Може, че е супер мал, ама мирише като супер голем. Благодаря. Супер сте. Аз съм много добър. Иван Кирков, Бугарија. Ајки речеме, овие србите не утепаа со тоа турбофолкот. Ама шо да кажеме бе за македонскиот фолклор бе луѓе? Шо да кажам? Срам ми е да го испеаме. Или е за секс или е за пијан, дури трето нема. Не бе јасно, сега ќе ви кажам. Еве, ќе испеам една лајт песничка, така лекичка, чисто да ме воведам у темата. Абре воденичаре. Ја знаеш така? Кој е? Абре воденичаре, баш пријателе, море мојве очи, тука имаш сега варијации, море мојве усни, море мојва снага, твоја нека биде, соме ли го житото. Се разбравме, така? Е, се алма една хардкор јака. Кој ти го тури жено? Името. Овако за Македонија ми доаѓа. Кој ти го тури? Името Македонија. Кој ти го тури жено? Кој ти го тури? Кој ти го тури жено? Кој ти го... Кумот ми го тури мажу, кумот ми го тури. Кумот ми го тури мажу, кумот ми го тури. И после ова ми текнува на оваа исто една многу перверзна, религиозна една многу. Брала мома капини. Попот. Дигнимо ме фустано. Дигнимо ме фустано. Дигнимо ме фустано. Абе, да не газиш бостаното, мана. Да, 100% за бостанот му е. Пази! Молим те, бостанот, сега пред избори не лъжат извоз нашле. Молим те! Следната ще ми текне ова... Не кажу и либе добра ноки. И сега, нели, као на сите им текнуе на оној делот. Сите спија, да, ние сме сами, клецни, користи, драги ти мене. Мислетуваат некој пут вака, шо добра. Ако, нели? Значи, ама не е тоа најстрашно дел у песмата. Знаете ли кој е најкиот момент? Јас знам дека друга љубиш ти. Јас знам дека друга мамиш ти. Значи, она знае дека типот има швалерка, али она нема проблем со тоа. Она е модерна жена. Битно користи драги ти мене. Сега, кој е драги? Тоа авторот да видиме. Добро. И сега последната од мене вечера, пошто ако продолжам да пеам кај да ќе почнат да искачат луѓе од салава, не од ладно. Нели?
Следните два стиха ще ги испеам сега. Значи, у само два стиха, луѓе, е содржана сршта, целата тема на сексото, нашиот фолклор. Само два стиха, дали ви се веруе? Коленичев јас пред него и со солзи на очите. Од шо и соза бе на очите? И тоа си се пее. Си го пееш дома со мајка ти, со баба ти, по свадби, крштевки у црква, тука попови шетат, она коленичи. Хаос!